да се развее нашия рибалганик. Качваме се на първия връх, който е неподобен. В табелата показва 15 минути до върха. Я да видим на какво ще понасяме. Там пише името. $2557. Hello. You've been to the main peak or no? No, you're going. Тук ни очаква малко екстремен терен до самия връх. Вятъра и мъглата го правят още по-кофти. Обаче ние сме железни и ще се справим. Доста сериозно вятър. Внимателно. След малко сме там. Хайде ще го подкачам. Да видим навигацията как го дава. 350 метра според навигацията. 300. Приближаваме румънския първенец. За това говоря. Да, отсреща е върха. А? Да.
Само искам да внимаваш. Ще е хубаво с хартия, нали знаеш. Дръж се за скалата. Тук. Ползвай скалата. Дръж се за нея. Има хват. Ръчичка. Все пак. Тай тук. Така, за китката да тук държа. Скачай. Оп, внимателно тук, че е частно. Хайде. Моето не можеш, не става камера. Да, внимавам. Ползвай веригата. Тук ми напомня на Купена, Стара планина. Сигурен, че е там? Ето и тук е. Тук? Да. Ей, тут среща. Преди малко го видях. Ама се скри. Да, сега ще видим. Внимателно.
Не е това. Още 200 метра. Няма пътник. Опа. Напред. Май не, нали че как 200 метра? Бас лойката. Не псувай.
Това е. Това е. Его, среща. Ето ни на върха на Румъния, Молдовяно, 2544 метра. Браво! Часа. Я дръж. Ама в неудобно. Защото иначе. Да се развее нашия трибагърник. Ето, най-накрая успяхме и разбяхме и нашия трибагърник на върха на Румъния, техния първенец. Ставихме си снимки и е време да се връщаме. Хайде да вървим. И сега обратно. Целта е изпълнена. Следващата цел е да се приберем живи и здрави. Прибираме се. Тук ни се откри някаква гледка. Ето, гледайте за какви красоти става на въпроса, на как да ги видиш като сме в мъгла. Насреща даже огрява слънце от срещните върхове. И когато за момент спре да духа, веднага почва да капе. Лек дъжд, Рами не се е усилвал, само по едно време беше леко по-силен, но за кратко. А сега ви оставям да се насладите на гледката. Щом така се открива от време на време, се вдига границата на облаците, долната граница. Това означава, че има надежда поне за утре да е по-хубаво времето, когато ще се прибираме. Целият преход може да се направи напълно спокойно за 2 дни, ако се тръгва рано.
нощувка в хижата или на палатка. Ако се стремите за един ден, също е възможно, трябва да сте леки. Така че само сандвичи, вода и без да се отбивате към хижа по драго. Какво ужас? То камък прилича ли ви на сланина? Какво ще кажеш, Вики? Не. Как не? Толкова съм гладен, че камъка ми заприлича на сланина и си представих суфрата с червено винце, с салатка. Направо чудо! Жалко, че в хижата няма такива неща. Вчера хапнахме, т.е. силно казано хапнахме, понеже имаше само някаква супа, която се водише биф суп, т.е. телешка супа. Нищо общо с това. Беше ужасна. Вътре имаше някакви странни подобия на боб, нали, зранца. Отделно имаше боб. Беше някакси сурова, безсолна. Никой не я яде. Но пък имаше някаква подобно на манджичка от картофи, подобно на гулаш, вътре с нарязана наденичка. Това беше окей. Леко лютиво, така че не беше най-доброто за момичетата. Добре, че си сготвихме ориз. Сега, като се приберем в хижата, ще готвя картофена манджичка. Вики сигурно няма търпение, а? Да, много съм гладна. Кажи по-силно, че не се чува. Да, много съм гладна. Ама на теб камъните не ти приличат на сланина. Не. Значи не си толкова гладна, колкото мен. Шоколадски с омлет. Искам шоколадски с омлет. Имам сникърс. Ето ни обратно на хижата. До тук 7 часа, като половин час бяхме на върха. Почивки, хапванка. Горе-долу е 3 часа в посока. За съжаление нямаше добра гледка на върха. Тук-там ни се откри по билото. Но се надяваме за утре успяхме да хванем обхват, понеже в хижата няма нито сигнал, нито обхват, нито контакт да си заредиш телефона или каквато и да е техника. Та успяхме нагоре да видим времето. За утре го дават слънчево, пак за турбито, но слънчево. Надяваме се поне за утре да се насладим на малко красоти. Ето ги горките, търсят защита от вятъра, лепнали се тук за стената. В стаята сме заедно с украинците, дето срещнахме вчера. Hello. Ти още ли си спал, не чувал? Ставало ли се?
Излизах, хванах обхват точно за 2 минути, писах на майка ми на приятеля ми, че съм жива и обхвата ми спря. След това се ядосах, качих се навърха, откъдето дойдохме. И шит е голям преход. Пак преход. ми обхват, ядосах се и се тръгнах. И дойде да са Около тук. 40 минути съм вървяла нагоре да хвана обхват. Бях напълно достремена, но не се получи, нямаше никъде обхват. И сега гасеничка. Да, излязох в моя дед персарски пъшко. Снимаш ли? Да, тук кочинката ни. Не снимай ли? Казахте, че сте готови. Това ли правиш в... Така се разсъни. Така ли се разсъдваш? Сидим пасианс. Развива музика. Последен ден тръгваме обратно към езерото Бъля. И днес времето е страхотно. Часа е 8. Магаренцата пасат. Овцете минаха. Иска ми се да имахме същия късмет и вчера за върха. Ето една панорамна гледка към хижата. Да видите, когато не е лошо времето, каква красива долина. Много е красиво. Ти ще се върнеш ли пак тук? Не. На планина ли? Значи ще дойдеш пак. Мога да дойда на екопътека. Иначе нямаше въобще. Вече почна да се замисляш. То нали знаеш, всеко пътеки се почва. И в един момент стават лесни. И после ще видим на Ararat. Че Карпати са само нагоре, надолу, нагоре, надолу. Идваме от ей там. Надолу. Трябва да слезнем до реката долу в циркуса и пак да се качим ей там отгоре. После пак имаме надолу. Пак нагоре. Стабилна денивелация. Вземи това. Ето, слезнахме ей там от отсреща, т.е. от ей там, като преди това бяхме на задния връх отзад, нагоре, надолу, нагоре, надолу, стигнахме тука и сега ни очаква пак слизане и пак нагоре. Не баш слизане. Еми, горе-долу, тук е малко по-добре. Ето, наближаваме разклона, където синята и червената маркировка се засичат. От тук слагаме край на синята и продължаваме по червената. Ето камък с тази дупка в него е добър ориентир и трябва да има и табела. Ето тук се открива една панорамна гледка. Тук в тази посока е където се засякохме с украинците и нататък продължават
пътеката с веригите. Ще по-нависоко, за да хвана гледката. Ето, момичетата те идват. Ето, точно зад онзи камък среща е спускането с... Тоест малко по-нататък. Са веригите. Където минахме миналия ден. Радвам се, че поне днес се откриха гледки. Очаквах дори вятъра да е по-силен. Но не, което е супер. Лека по лека и приближаваме езерото Бъна. Между другото, украинците са и те зад нас, Алекс и Ирина. Обещах им да ги метнат с колата до хотела. Понеже иначе трябва да ходят пеша по Трансфер Гърстян пътя, т.е. през прохода. Казаха, че са около 10 км до хотела в този път и ги е страх от мечките. Така че при условие, че днес е хубаво времето, може би ще видим още мечки. Така, следния голям баир за деня насреща през този улей нагоре. Точно е там някъде трябва да излезем. Покрай тези снежните казанчета и нагоре. Въпреки, че е такава денивелация ту нагоре, ту надолу, когато има гледка, не се усеща толкова и е приятно. България! Кой го написа? Виктория. Аз преди 3 дни. Оле, да. Не, иди да снимаш. Като снимаш, не умираш. Глупости. Чакай! Страх ме е. Спокойно, спокойно. Леко. То тук е трудното в началото. Сега къде е тук, ли? Насам. Ама тук ли да стъпи? Да, стъпи, няма да стъпи, що мен ме издържа. Аз мога ли да стъпя по-отгоре? Не, ще се подхлъзниш, малки стъпки. Там дето аз стъпя. Много по-отгоре. Виж, щеката влиза доста дълбоко, така че го използвайте. Най-опасно е в началото и в края. Мисля, че току-що изкачихме последното голямо изкачване за деня. Отсреща има още едно, но не е чак толкова фрапантно. Най-накрая мога да ви зарадвам с гледки. За разлика от предишните 2 дни. Онзи връх на среща е висок 2507 метра. А първия ден слезнахме от онзи, който е 2450, ако не се лъжа. Да се насладим малко на гледка, е хубаво време. Край езерото Капра, всъщност. Вакул Капра, езерото Капра. 2230 метра над морска височина. Ето след езерото Капра, края на червената маркировка, която продължава към върха нагоре.
Ние продължаваме по синята към Бъля или Балея. Хайде, момичета! Вече съм на паркинга на основното езеро. Момичетата ще ме чакат тук, за да не се разкарват повече. Тук Сергей, малко циганийка. О, тук има скара. Скара ли е това? О, как съм гладен. Тунела, страшно течение, мръсотия и въздуха е ужасен. Мирише на канал. Ама, това е положението. Приключихме с прехода. И сега на това приятно местенце ще обядваме и обратно към България. Нищо не го беше. Как се подава лапата?